процес. За това и други особености на вота ще говорим на финала на предаването. А първият ми гост днес е Петър Колев. Темата е Македония и поредната ескалация на напрежението между нас. Знаете, властите в Скопие затвориха културния ни клуб в Битоля, носещ името на Ванчей Михайлов. Да чуем оценката за това на президента Румен Радев. Това решение е израз на паника, на бесилие. Заличаването на имената на българските клубове няма да заличи твърдата решимост на България, на европейските институции, на нашите европейски партньори, Република Северна Македония, да впише македонските българи в тяхната конституция. Това е отправната точка за интеграцията на нашата съседка в Европейския съюз. И така, в студиото Петър Колев, лидер на Граждански демократичен съюз. Здравейте! Здравейте и отскоро ваш колега в агенция Бегинес. Да, добре дошли при нас, в нашата добре професия. Благодаря. А кажете, защо Македония отново намира начин да повишава напрежението, като затваря културен клуб на името на Ванчей Михайлов? И не само този, но това още е поредица. След побойщата и прочие, прочие. На няколко пъти се забелязва една тенденция, която е трайна. Винаги, когато Македония ще постигне някаква стратегическа цел, каквато беше членството в НАТО или приемането на френското предложение с цел започване на преговори, започва своята агресивност към България. Всъщност, ако погледнем реално, това е олицетворение на онази политика на институционална омраза към България и към българите, които живеят в Македония. Тя не е от вчера. Тя е години наред, но в този период от време има различни пикове и различни падове. В момента тази антибългарска политика има своя пик. И аз в това послание не виждам толкова силно притеснение от страна на македонското правителство, а виждам абсолютно неуважение. Всъщност с това, което прави македонското... Казвате, на тях не ги вълнува клуба Ванчей Михайлов, а искат да демонстрират нещо. Те демонстрират пълно неуважение към исканията и очакванията на България. С други думи казват, вие не сте фактори, не сте страна, с която ние ще се съобразяваме. Всъщност, ако погледнем, това е един изключително груб акт. Защото на откриването на този клуб съм длъжен да припомня, присъстваха всички български институции. В лицето на вице-президента на България, на изпълнителната власт и тогавашния премиер Кирил Петков, външният министър Теодора Генчовска, която в момента е заместник министър на отбраната. С закриването на този клуб, властите в Скопие ни казаха, вие не ни интересувате. И аз се чудя, до кога ще трае това българско търпение или този изключително, така, една изключително лоша черта на българския характер. А това е да позволяваме в буквалния смисъл да злоупотребяват с нашето добро намерение. Задавам си конкретния въпрос. До кога ще коментираме темата Македония? До кога ще правиме резки оценки по темата Македония? Кога ще почнем да работим реално като държава по тази тема? Българската държава има широка палитра на инструменти, за да влияе в процесите в Република Северна Македония. Задавам си въпроса, защо не ги ползва? Какво, например? Защо забуксува процеса на образование на млади хора от Македония в България? Защо забуксува процеса с издаване на българско гражданство? Ако Република Северна Македония иска да остане в блатото на своята балканска реалност, българите в Македония не са длъжни да живеят в тази реалност. И ние като българи трябва да ги изкараме от тази реалност. И това може да стане чрез българското гражданство. Защо забуксува това? Защо какво българската значи забуксува? Държава... Разкажете как забуксува. Защо студенти не могат да идват при нас? Защо и буксува, българската казвате? Държава повече от 2 години не може да създаде консултативен съвет към Държавната агенция за българите в чужбина? Какво и пречи на българската администрация и бюрокрация да го направи това нещо? Защо българската държава продължава да не използва ред на други инструменти, за да влияе на тези процеси? Кога българската дипломация ще отвоюва достойните ни позиции в Европа? Защо в Европа не ни разбират? Защо не сме си написали домашната задача по този въпрос? И ние българите до кога смятаме да търпиме това нещо?
Ние ако не може да се справим с една държава, която е колкото два софийски квартала, как ще отстояваме интересите си на Балканите? Как ще отстояваме интересите в Европа? Как ще се противопоставиме на великите сили, които имат свои интереси на Балканите и не съвпадат с нашите интереси? Какво става с нашето българско достоинство? До кога ще позволяваме хората в Македония да бъдат пребивани, защото са българи? Да им бъдат палени културните клубове? Значи тук не става въпрос за нещо, което е опасно за Македония. Това е културен клуб, вътре има книги. Вътре отиват деца, ученици, млади хора. Това не е някакво учреждение. И то е регистрирано по македонските закони. Това нещо е направено съгласно македонските закони. До кога ние ще търпиме това нещо? И ключовият въпрос е, кога българските институции ще заработят? До кога тези празни приказки само ще бъдат под формата на декларации и кога те ще минат в действия? Ние имаме нужда от конкретни действия. Аз съм убеден. Помогнете им, кажете какво трябва убеден, да правят. Че българските, включително и специални служби, и Министерство на външните работи, и други учреждения, имат разработени стратегии за това как трябва да се действа в различните ситуации. Убеден съм в това, защото вярвам, че в тях работят изключителни професионалисти български, достойни българи. Убеден съм. Политиците да се слушват в това, да ги четат и да не ги слагат под чекмеджетата, да ги изкарат оттам, да ги прочитат внимателно и да почнат да работят по тях. Няма нищо страшно в това да отстояваш интересите си. Па включително и да се удариш челно с някакъв друг интерес, примерно интересите на Москва. Повече от ясно е, че този конфликт помежду Скопие и София, от него има интерес само Москва. Защото това изпълнява интереса на Белград, зад който стои Москва. Това е ясно на всеки. Защо ние като българи се притесняваме да се противопоставим на интересите на Москва на Балканите? От какво ни е страх? От какво ни е страх? България е членка на НАТО, България е членка на Европейския съюз. Ние сме държавата, която има прекрасни съюзници и наши съседи, които са членове на Европейския съюз. От какво се притесняваме? От едни остатъци от комунистическа Югославия? Ние пред света трябва да кажем какво е Македония. Македония е последният остатък от коминтерни от комунизма. Това, което днес се случва в Македония, защото се удря основно човешко право, правото на сдружаване, това е комунизъм. Само в Москва и в Македония, в Скопие, забраняват организации с обратна сила, с закони с обратна сила. Защо тези аргументи не сме ги представили пред света? Какво ни пречи? От какво се притесняваме? Да, ние трябва да си свършим нашата работа. И това е, което ни предстои. И другия проблем е, че ние дори не обяснихме за френското предложение, което ние приехме, така нареченото френско предложение, се създаде една илюзия, че то на практика е клякане пред Македония. А всъщност, през това френско предложение, ние можем да казваме 10 пъти, 20 пъти, не, много повече отколкото преди, за всяка точка, за всяко неизпълнено нещо. Ние отново мълчим. Нали? Сега ще ви споделя нещо, което звучи леко абсурдно. Можете ли, абсурдно може, ли, да може ли някой да ми каже каква е позицията, примерно, на българският президент по френското предложение? Или каква е позицията на бившия външен министър, който в момента е служебен министър в това правителство, Теодора Генчовска. Между другото, тя е автор на френското предложение и човек, който изцяло съпроводи и реализира френското предложение. Да сте я чули от момента, в който не е външен министър да каже една дума. Тя и като външен министър много не говореше. Нека да обърнем внимание на този детайл. Много е важно да обясниме и да не се притесняваме от този факт, че френското предложение е добро предложение за България. И най-важното, трябва българските институции да кажат на българският народ. Уважаеми съграждани, Македония не е започнала преговори. Македония все още не е започнала преговори с Европейския съюз благодарение на това френско предложение. Има условие, което тя трябва да го изпълни преди да започне тези преговори. И най-важното, ние имаме още няколко десетки пъти, в които това може да кажа, Македония. А дори и да започне, дори и да впише българите в конституцията си основното условие, дори и то да се случи, да започнат тези преговори, ние имаме право десетки пъти да казваме не, докато нещата не се уредят нормално. Докато нещата не станат поносими за двете страни. И спрят тези издевателства върху хората с българското самосъзнание. За това призовах за
активност от страна на българските институции, включително не само с международния свят, и с българското общество. Българските институции сега трябва да дадат сигнал на българското общество. Конкретно какви мерки ще бъдат предприети, след като този клуб е закрит и изтрит от регистъра? Какви мерки конкретно ще бъдат предприети, след като това момче Пендиков повече от един месец изкара в болница, в Военно-медицинска академия? Какво конкретно ще бъде направено? Да, политическите декларации, коментари в нашите, в студиото включително, и това, което правим ние в момента, е важно, но то не е решаващо. То не прави политиката. Институциите имат лостовете, чрез които да направят реално нещо по тези теми. Знаете ли, като ви слушам сега, какво си мисля? Защото ние имаме проблем вътре сред нас, сред политическата класа, дори сред част от обществото. Замислете се, има формации, които говорят за френското предложение като за лошо. А то е толкова добър инструмент за натиск, ако имаме волята да го използваме. Второ, ние се ядосваме, че искат да махнат името на Ванче Михайлов, защото според тях той бил фашист. Ами тук има партии, тук има НПО-та, които говорят за български фашизъм, и после се ядосваме, че в македонските учебници пише бугари фашисти. Тоест, проблем е, мисля, че част от отговора на вашите въпроси се състои в това, че ние се възползваме дори и на международната сцена, играем едни срещу други и нямаме единно мнение. За съжаление, това, което казвате, са абсолютни факти. И е време ние като народ да прецениме и ясно и категорично да кажем, че сме на страната и че сме част от Евроатлантическия съюз и че сме част от Европейския съюз. И по този въпрос да направим рез веднъж завинаги. Защото тази колеблива политика, особено за интересите на Балканите, на Русия и на Руската федерация, удря националните интереси на България. Проблемът с Македония, сръща на проблемът с Македония, е в Белград. А Белград и създаването на македонизма е идеология, създадена от Коминтерна. И ние това трябва да го приемем като факт. И ние, ако искаме да отстоим нашия интерес, трябва да се противопоставим на тези интереси на Балканите. И затова казах, че нашите институции трябва да почнат да действат конкретно, стъпка по стъпка, в международен план, да запознаваме нашите евроатлантически партньори, откъде очакваме ние подкрепа, ако не от тях по този въпрос. И защо позволяваме една държава, която е създадена преди 32 години, да има по-сериозно международно лоби от България, която е държава на над 1300 години и е дала писменост на половин Европа? Какво се е случило с достоинството ни и с дипломацията ни? Затова казвам, време е да работим активно и конкретно. Много благодаря за този разговор.